И това е един специален, много специален поздрав за колегата от Кримчао. Колега Марине, поздравявам те, приятелю! Специално за те, приятелю мой! Знам, че обичаш много народно, приятелю! На здраве, брат ми, на здраве! Ти си, брат ми, ти си! Ще посвираме някой ден, ще посвирим, обещавам. Няма пиеш ли, а? Няма едеш ли? А, мамо. Жив и здрав, брат ми, и все така да радваш хората там в областта на Кемниц с твоята хубава, прекрасна музика, приятелю. Ти си един талантлив музикант. Евала, Марине.